Строителството е интересен сектор. Той се променя непрекъснато, изпълняват се проекти и върши се работа. В резултат, строителната площадка е сред най-опасните условия за работа. Но много трудови злополуки могат да бъдат избегнати. В този филм ще научите какво трябва да направи обектът и какво трябва да направите вие за собственото си здраве и безопасност на работното място. Когато дойдете за пръв път на обекта, това няма да е първият работен ден за всички. Преди да започне работа, мениджърите на обекта са планирали и подготвили всичко за вашето пристигане. Те трябва да осигурят условия да си вършите работата безопасно и ефективно. Кои 5 основни неща трябва да направи обектът за вас? Когато пристигнете на обекта, трябва някой да ви посрещне. Ако не, тогава се обадете на някой от ръководството на обекта. Вие трябва да знаете кой ръководи обекта, а те трябва да знаят кой работи или посещава обекта им. Може да поискат да се разпишете или да се обадите на отговорно лице, когато пристигнете. Трябва също да уведомите няколко или да се разпишете, когато си отивате. След като се представите, ще ви бъде направен инструктаж за обекта. Законът изисква да ви бъде дадена основна информация, за да може да работите безопасно на обекта. Може да видите видеофилм или инструктаж с слайдове. Важно е да разбирате какво се казва на инструктажа. Ако има нещо, за което не сте сигурни, не се страхувайте да поискате повече информация. Ако не сте работили на обект от известно време, трябва да сте сигурни, че не сте забравили нещо. Попитайте някой от мениджмънта на обекта дали са ви нужни само указания или пълен инструктаж. Независимо дали сте начинаещи или имате многогодишен опит, всяка работа е различна. Ето защо е много важно инструктажът да е конкретен за този обект. Трябва да ви бъдат посочени конкретно възможните рискове и какви са правилата на обекта за техния контрол. Ще научите също кои са мениджърите на обекта и какви мерки се предвиждат при злополуки и инциденти. Ще разберете и как да постъпите в случай на пожар или ако искате да задействате алармата. Може да ви се струва елементарно, но е нужно на обекта да има добри условия за почивка. Трябва да можете да си починете на топло и сухо място. Фактите сочат, че на обекти, където работниците са активно ангажирани с здравето и с безопасността, има по-малко инциденти и злополуки. Вашето мнение и идеи са важни, така че споделяйте ги. Независимо от мащабите на вашия обект, трябва да има много възможности за това. Например, пряко на мениджърите на ежедневния брифинг или чрез кутиите за предложения. Мениджърите трябва да ви кажат кой е най-добрият начин за вашия обект. Строителните площадки постоянно се променят и непланираните дейности могат да бъдат основна причина за злополуки. Колкото по-актуална е вашата информация за това какво става на обекта, толкова по-добре ще разбирате рисковете. Най-добрите обекти постоянно информират работниците си какво става всеки ден. Има ли на вашия обект табло за опасностите? Актуализира ли се редовно? Ръководството на вашия обект трябва редовно да ви информира какво се случва. И така, да обобщим. Вашият обект трябва да е известен кога сте на обекта, да ви проведе инструктаж за обекта, да ви даде конкретна информация, да насърчава свободното общуване и да ви информира редовно. Обектът трябва да направи всичко възможно, за да гарантира безопасност. Ако не е, кажете им, работете с тях.
Мениджърите на обекта трябва да са планирали предварително мерки за работа на обекта при максимално безопасни условия за вас. Но щом започне същинската работа, от всеки работник зависи да поеме отговорност за безопасно изпълнение на плана. Това означава да спазвате дадените ви указания, но също и да сте бдителни и да следите за непрекъснати промени на обекта. И така, какво ще очаква обектът от вас? Правилата на обекта са създадени, за да се сведе до минимум риска от особено опасни дейности, като например движение на коли и работа с запалителни вещества. Движещи се коли и машини на обекта са основна причина за злополуки. Така че често правилата са за това как да вървим в обекта, къде да паркираме и какво да направим, когато видим движеща се кола. Те са и за това къде можете да пушите и за да ви напомнят да прибирате оборудването, когато не се използва. Ако тази цел не ви е ясна, поискайте повече информация. С две думи, спазвайте правилата, за да сте в безопасност. Всяка задача на обекта е уникална и има своите опасни страни. Например, работата на високи места или ръчно повдигане. Ръководството на обекта ще изработи план за избягване или свеждане до минимум на опасностите, още преди да започнете работа. Планът може да се запише в оценката на риска, наречен Method Statement или Task Sheet. От тях ще разберете какво да правите, какви умения са ви нужни, какво облекло и какви инструменти да използвате и какви са опасностите. Вие също трябва да помогнете за процеса на планиране със своя опит и познания. Например, преди да работите на високо, което е рискова дейност, трябва да прецените: има ли подходящ достъп за това, което трябва да вършите? Имате ли нужните инструменти? Имате ли подходящо предпазно оборудване? Помярка ли ви е? И удобно ли е? Когато вече започнете работа, трябва да прилагате вашето обучение, умения и здрав разум към задачите си по всяко време. Например, ако градите стена, ще трябва да местите тежести. Но това не означава да излагате здравето и тялото си на риск. Премествайте тежестите безопасно, според правилата. Ако не сте сигурни точно как, попитайте. Не по-малко важно е да съзнавате какви опасности грозят и хората около вас. Например, ако някой работи с вас и е без подходящо предпазно оборудване за дадената дейност, кажете му. Отговорното поведение ще от полза и за вас, и за вашите колеги. В нашата индустрия не е лесно да кажем не. Ние сме ориентирани към завършване на обекта. Ние можем. Значителен брой трудови злополуки обаче стават, когато хората вършат дейности, които не са им добре познати. Например, много работници са пострадали от това, че не разпознават азбеста. Ако мислите, че има и най-малка вероятност за наличие на азбест там, където работите, трябва да спрете и да потърсите съвет. Ако не сте правилно обучени, оборудвани и инструктирани, или ако ситуацията около вас се промени, резултатът може да е злополука. Доверете се на инстинкта си. Ако ви се струва, че ситуацията е извън вашия контрол или има риск, или ако ваш колега не работи безопасно, спрете веднага работа и уведомете мениджърите. Вие можете да предотвратите травма или да спасите живот. Вашият работодател трябва да ви подкрепя в тази насока. Вие имате право да кажете не и отговорност да не си затваряте очите. Ако работата ви изисква да сте конкретно обучени, за да може да я вършите безопасно, отговорност на работодателя е да ви го осигури. Но, за да можете да се възползвате максимално от възможностите на кариерата си, трябва непрекъснато да учите за новостите в машините, оборудването, правилата и обучението. Това не само ще ви даде по-голяма увереност, но и ще гарантира вашето здраве и безопасност. И така, в обобщение, вие трябва да спазвате правилата,
да подготвяте всяка задача с оглед на безопасността, да изпълнявате всяка задача отговорно, да знаете кога да спрете и да не спирате да учите. Строителството е много повече от тухли и хоросан. Работата, която вършим, прави света около нас по-добър. Време е да заработим заедно, за да изградим една по-безопасна и по-добра индустрия.